Това е толкова забавно! О, виждам първият си клиент! Добре, шейната ми е готова за работа! Здравейте! О, здравейте! Добре дошли в снежния ни парк за пързаляне! Да, наистина ми харесва! Чакайте, чакайте! Не! Първо трябва да проверя височината ви! А, добре! Добре! О, не! Но вие не сте достатъчно висока, за да влезете в този снежен парк и да се пързаляте! Трябва да сте по-висока заради вашата безопасност! Но аз искам да се пързалям! Боже мой! Съжалявам! Следващия път! О, не! Какво да правя? Знам! Това ще ме направи висока! О, здравейте! О, здравейте! Мисля, че вече проверих височината ви! О, това е странно, но нека я проверя отново! О, добре! Можете да влезете! Yes! О, чакайте малко! Елате за малко! Нека проверя още веднъж височината ви! Добре! А, виждам проблема! Свалете си шапката! Съжалявам малко, момиче, но не сте достатъчно висока! Заповядайте! О, не! Какво да правя сега? Наистина искам да вляза! Да, имам банан! Бананът ще ме направи силна и висока! Чувствам се, че съм по-силна и по-висока! А сега нека да опитам отново! Мисля, че съм достатъчно силна и висока! Чакайте! Какво? Вие пак ли сте тук? Добре, нека ви измеря! О, вау! Достатъчно висока сте! Чакайте малко! Вие сте на пръсти! О, съжалявам малко, момиче, но виждам, че се опитвате да бъдете много по-висока! Искаше ми се да можете да се пързаляте! Добре! Съжалявам! Приятен ден! Има и други снежни паркове, в които може да отидете. Просто се опитвам да я предпазя. О, виждам някой! О, какво има? Какво е това в джоба ми? Боже мой! Истинско злато! Това е шоколадово злато! Ще се преструвам, че това е истинско злато. Тя ще ме пусне! Да тръгваме! Ами ако ви дам това? Това е истинско злато! Погледнете го! На него има красива корона! О, истинско злато ли? О, обичам истинското злато! О, но не мога да го приема! Знаете ли какво? Тъй като се опитвате по всякакъв начин, можете да влезете с мен! О, вау! Много благодаря! Да тръгваме! Няма защо! Хайде! Готова ли сте? Да, готова! Да го направим! 3, 2, 1, тръгваме! О, колко забавно! Опс, не ви видях, приятели! Чао, приятели! Надявам се това видео да ви е харесало! Сложете палец нагоре на това видео и се абонирайте! Чао, чао приятели. Може ли пак да се попързаляме? Разбира се! Чао!